И така, твой ден продължава. При мен е Дафина Кандова, която е част от екипа на FactCheck.bg. Партньори сме. Да. Своеобразно в идеята и в желанието да ви подкрепим и съответно пък ние да си имаме нашите позитиви за нашия ефир към нашите зрители и да им помагаме да различават фалшивите новини от фактите. Радвам се да те видя. За първи път ни гостуваш. Надявам се не за последен. Благодаря за поканата. Много ми е приятно, че съм тук. Надявам се да. Сега, днес ще си говорим за бежанците, обаче в Германия. И вече към финала на разговора ще можем да направим някои изводи, пък, които да отправим тук в нашата страна, защото темата Шенген и връщането на едни бежанци, хиляди, които ще дойдат в България, цитирам тезата на опозицията, така сякаш доста се спекулира с нея. Но да започнем първо в конкретиката с една новина, която излезе по повод случващото се в Германия. Точно така. Тази новина всъщност излезе малко след началото на новата година и беше във връзка с събитията в Берлин по време на празнуването на нова година. Всъщност излезе едно гръмко заглавие в няколко български онлайн издания, което гласеше как имигранти се превърнали Берлин в бойно поле. Такова нещо обаче изобщо не съществуваше в немските медии като заглавие. Всъщност това българско заглавие цитира уж Билд, немската медия Билд. Всъщност такава статия на Билд не съществува. Това беше проверено. В съответната също българска статия се внушава, че ситуацията в Берлин е била по-страшна от предишни години на нова година и че това се дължи на мигрантите. Откъде тръгва цялата тази история? Проследява ли се корена на появата всъщност, на тези? То просто се появява така. То се появява така в българските медии. Няма някакво разпространение от друга, което да, някакъв друг корен, откъдето да идва. Само че всъщност това, което ние направихме, е не да проследим разпространение толкова, mm-hmm. колкото да видим каква е реалността. И се оказа, че берлинската полиция излязла с данни за това какво се е случило през съответната новогодишна нощ. Че са направени 708 ареста и 509 от които са на германци. Останалите са на чуждестранни граждани. Сега тук е много важно да се отбележи, че между германци и чужденци, и германци и бежанци има огромна разлика. Нали? В смисъл, че мигрант и чужденец не е едно и също нещо, просто става въпрос за хора, които нямат германско гражданство. Така че това е много голяма спекулация, че всъщност конкретно мигранти са причинили тия безредици в Берлин, плюс, че тия безредици не са били чак толкова големи безредици, твърди според немските медии. Нали? Друго нещо, което се споменава като дезинформация по повода е, че е имало изнасилвания, извършени от мигранти по време на новогодишната нощ. Като това също проверихме, има 11 изнасилвания, извършени в новогодишната нощ, но няма статистика за произход или каквато и да е национална принадлежност на извършителите. Има просто тази информация. Тази статия, тя се разпространи много и също така някакси даде ход на една по-голяма дезинформация на тема мигрантите в Германия и в европейските държави, нали, съответно. Като излезе и невярна информация, че престъпността в Германия е нараснала три пъти през между 2022 и 2023 година. Нещо, което всъщност каза бившия вицепремиер Меглена Плугчиева в телевизионно предаване, което не е вярно. Факт е, че има увеличение на престъпленията през първата половина от 2023 в сравнение с първата половина от 2022, но то е от примерно 17%, гледам тук, за тежките престъпления и за престъпленията свързани с насилие, че 13%, т.е. не 300%, както беше споменато в изказването на Плугчиева. И трябва да се отбележи също, че увеличението на броя на престъпленията сред чужденците просто се дължи на увеличението на броя на чужденците в немското население. Всичко това, което сте проверили и така, фактите, наистина фактите, а не неверните твърдения, фактите, до които сте стигнали, до какви изводи ви води? Умишлено ли в началото на годината се правят подобни внушения и с каква цел? Дали тук вече не може да намерим връзката и с политическата риторика в България по темата частичен Шенген, властта подписа едно споразумение и сега ще дойдат хиляди бежанци у нас? Да, абсолютно можем да направим такъв паралел, просто защото тези
Тези теми започват да се обсъждат винаги и в момента, особено наскоро, започват да се обсъждат във връзка с влизането на България в Шенген, частично и напълно и така нататък. Всъщност, този изобщо наратив за мигранти, които увеличават престъпността в европейските държави, той се появява всяка година. Той се появява всяка година, още откакто канцлера Ангела Меркел решава да отвори вратите за бежанците в Европа и съответно бежанците биват до някаква степен криминализирани като цяло. И съответно можем да видим преувеличени истории за насилие от мигранти още от 2015 година насам. Във връзка конкретно точно с присъствието на мигранти в Европа. Добре, имаме още една графика. Нека да я покажем. Колеги, виждаме отстрани на монитора. Да, сега я показваме. Бежанци са свръх представени сред заподозрените за извършители на изнасилвания. Да, това е едно проучване, направено от една швейцарска, видна швейцарска медия, свързано с статистики, които германската полиция е издала. Всъщност тук се вижда много ясно, в тъмно синьо това е пропорцията на изнасилванията като цяло, като пропорцията на изнасилванията извършени от мигранти, от имигранти по-точно, е в светло-синьо. Тоест може да се види, че има действително едно увеличение на броя на сексуалните престъпления, не само изнасилвания, на сексуалните престъпления в Германия, но то не се дължи единствено и само на наличието на мигранти. То е така генерално увеличение. Тоест, да, има, нали, това са неща, които са истина и не са истина едновременно. Затова е много лесно да се борави с тях като лъжи, защото не можем да кажем, не, няма изнасилвания, извършени от мигранти, няма изнасилвания, извършени от чужденци, но не можем и да кажем, че всъщност те са причината за това увеличение. И това е много важният всъщност нюанс, който трябва да бъде отбелязан тук. И да се прави разлика. Да. За да не звучи другото като внушение, защото то на практика на края на анализа излиза като внушение. Абсолютно. Очакваме с нетърпение, и тук го казвам съвсем откровено, и за нашите зрители, разработката ви на тема Шенген. Много е хубаво да се захване един човек, един екип и да разнищи цялата тази спекулативна теза, която се лее в медийното пространство от края на миналата година. Така започна и тази. Между другото, размахват се едни документи и се твърди, че там в документи на Европейската комисия е разписано как властта се е споразумяла за едни бежанци, които да бъдат върнати в България. Това не са едни бежанци, а се цитират хиляди като число. Да. Между другото, опитах се да достигна до, да видя какво пише. Не мога да стигна до тази информация. Не виждам, не можах да открия такъв документ, в който да имам възможността да прочета нещо такова. Ние открихме нещо подобно, но то казва, че всъщност България трябва да приеме бежанците, които се дължи да приеме. Това е, нали, пише, че те са в неограничен брой, няма ограничение на бройката, но това нещо, не означава, което, че те са 6000. Да, нещо, всъщност, което сме подписали още с Дъблинското споразумение. Точно 2007 така. И преподписването 2013 на практика. Няма нищо ново, просто трябва да се спазват правилата, които до момента са съществували. Това се казва във всички документи на този етап, които ние сме успели да видим. Вече е за по-задълбочено проучване. Нека да го завършим преди да говорим. Защото, разбира се, да, ще ви очакваме следващия път, за да разкажем за този казус. Особено любопитно е, че дори аргумента за това колко бежанци са поискали документи за убежище в България не попречи на част от опозицията да говори в посока на известно плашене дори на хората за това какво ще се случи в България. С едни хиляди бежанци, които ще се върнат след подписването на това споразумение с завлизането ни частично в Шенген по въздух и вода. Благодаря ти още веднъж за това, че беше тук. Дафина Кандова от FactCheck.bg. А сега, уважаеми зрители, реклама и отиваме към политическите новини. Онова, което вчера чухме от премиера и вицепремиера Денков и Габриел по темата за ротацията, и ще влезем за анализ тук в студиото.